Добър вечер! Вие сте с новините на ТВН Шумен на 9 юли. Аз съм Нина Виденова. Ето и по-важните акценти от днешния ден. Първи етнофолклорен фестивал Черга събра участници от различни етноси в Плиска. Електронната система за платено паркиране в синята зона в Шумен вече функционира. Проблемите с водоподаването в Добрич продължават. Над 70 семейства в блок 5 на жилищен квартал Балик от месец търпят незгоди заради изключително ниско налягане на водата или въобще от липсата им. При всяка жалба във ВИК получават различен отговор. В 8-етажния блок живеят 144 семейства, но само тези, които обитават апартаменти до четвъртия етаж, могат да се похвалят, че имат вода от време на време. Живеем в Балик 5, вход да, етаж 7 и сме без вода от месец насам. Мъкнемто без вода, ето аз не мога нито шетата на бебето да измия даже, нали, то няма как. Много трудно. Хората тук са вече склонни водата да спира, но при ясно разграфен режим. По 3-4 дни до бойлера не стига водата, душа не може да се скъпим, все пак сме хора на възраст. И не е само за това, и за битовите неща. Миналата вечер в 1:50 съм станала, водата току-що идва, на капки съм се къпал. Аз съм сама, но те какво правят с малките деца? Болни хора има, на легло има хора, които са на памперси, какво правят? Съгласни сме, но да е режим. Не, има, няма, няма, има, да не знаеш кога да станеш, кога да легнеш. Обарех се с 4 деца, казаха ми проблеми с водоемите от времето, от гърмежите, по-бавно, или вечерта, или на другия ден сутринта. 2 дена след това пак нямах вода. Друг отговор, който следва от ВИК, е за грешка при поставянето на новите тръбопроводи по водния цикъл на града. Хората звънят до водното дружество през няколко дни. Търсят за съдействие и община Добрич, но оттам не могат да въздействат на държавното водоснабдително дружество. И отново се обръщат към ВИК. Вчера отговора беше този, че те не могат да ни оправят проблема. А кой може тогава, ако не е ВИК, нали? В крайна сметка. Дежурният диспетчер не споделя какъв точно е неразрешимият проблем, а кани жителите на блока на среща с директора на ВИК в четвъртък. Потърпевшите подозират, че дружеството не включва всички помпи на пълна мощност заради дълговете си към електрическата компания. Три санкции на обща стойност 32 000 лева са били наложени на мандрата в село Брестовене, за която хората от региона твърдят, че изхвърля непречистени води в близкото дере. Глобите са били наложени след проверки на екипи на регионалната екоинспекция в Русе. От екоинспекцията в Русе коментираха, че заблатяването на терените е причинено от заустване на отпадъчни води в компрометирано дере и вероятното изхвърляне на остатъчни продукти от производството. Това създава предпоставки за разпространение на специфични миризми в резултат на гнилостни процеси, особено през летния сезон. Анализите показват, че качеството на водите отговаря на заложените показатели в разрешителното на заустване. Сега имаме едни съмнения, които няма как да ги докажем, че оператора нерегламентирано изхвърля страничен животински продукт, суроватка, в канализационната система и оттам вече във водоприемника и оттам се получава това замърсяване на водите и на самия терен. Млекопреработвателното предприятие е проверявано многократно по план и по сигнали на граждани. В последно време санкциите са 3. Едната санкция е за променена точка на заустване, която е разрешена в разрешително за заустване, издадена от басейнова дирекция. Втората санкция е за заблатен терен. И третата санкция е за неизпълнено предписание, което е дадено от експерти на РИОС Русе за осигуряване на условия за запечатване на изходната тръба, която зауства отпадъчните води в водоприемника. Последното наказателно постановление, издадено през тази година за неосигуряване на достъп и техническа възможност за пломбиране, се обжалва в районния съд в Кубрат. От екоинспекцията са сезирали районна прокуратура Кубрат, която води досъдебно производство.
Припомняме, че в края на миналата седмица жители на Кубрат и селата Медовене и Брестовене блокираха пътя за Разград с искане мандрата да изгради нова пречиствателна станция и неприятните миризми в района да спрат. Електронната система за платено паркиране в синята зона в Шумен вече функционира. Освен на инкасаторите, шофьорите вече могат да заплащат престоя си чрез SMS или на един от петте паркомата в центъра на областния град. За паркиране на автомобили в синята зона от площад Кристал до военния клуб, както и на паркинга пред НАП, шофьорите могат да заплатят по три начина, както до сега – на инкасатор или чрез SMS и на паркомат. Водачите откриват удобство в електронната система. Ими да, по-удобно е. Не, предполагам, има на някой е по-удобно и с SMS, но за в момента на мен е така ми е по-удобно. Не мисля, че е по-удобно на автомата. А имаш ли някакви трудности? Колко време ви отне? Няма и 5 секунди. За да платим паркирането на автомат, е нужно да се пусне точната сума за престой и да се натисне зеления бутон. След това паркоматът издава талон, който се поставя на предното стъкло. Цената за един час е 1 лев. Самите апарати работят с монети от 10 стотинки до 2 лева. Паркоматите обаче не връщат ресто. Това е и едно от нещата, които не одобрява Росен Христов. Той открива и други недостатъци на системата. Хубаво, аз ако съм спрял там, трябва да дойда тук и бързам за 5 минути по общината, трябва да се загубя 20 минути да го платя. Не, че едно часа малко, друго най-важното е ресто не връщат. И не, просто кафе машини връщат рестото и може го правят за добро на гражданите. Ако виж как се бяга отгоре до долу, си най-добре. Плащането за паркиране в синя зона е възможно и с SMS на номер 1354 за трите мобилни оператора. В текстовото съобщение задължително се изписва регистрационният номер на автомобила. Ако SMS-ът е изписан и изпратен правилно, се получава обратно съобщение, което потвърждава заплатената такса. Ако шофьорът пропусне да плати дължимата сума за паркиране, ще бъдат поставени скоби на автомобила, а глобата в такъв случай е 15 лева. Благотворителен турнир «Заедно за Неди» организира клуб по канадска борба «Хищник Добрич» в помощ на 13-годишния Недислав Пеев от града. Приходите от таксата за участие в спортната надпревара, която е 5 лева на човек, ще се вложат в лечението на болното момче. 13-годишният Недислав е болен от аутизъм. Турнирът по канадска борба не е първата благотворителна инициатива. От 2 години тече кампания за събиране на средства и се провежда активно лечение на момчето и вече има видим резултат. Провеждаме транскраниална електростимулация във Варна и частен логопед във Варна вече 2 години. В момента продължаваме с тази стимулация и с набирането на средства, защото борбата е доста дълга, защото в момента той почти е излязъл от състоянието си. Проговаря. Сега се борим за реч, за комуникация с хората, което става доста бавничко. За да има сериозно подобряване на състоянието му, е необходима продължителна терапия, която струва по 600 лева месечно или общо 10 000 лева за година. Захари Стоянов, председател на клуба по канадска борба «Хищник», сам е потърсил семейството на Неди с предложение да организира благотворително събитие. Трябва да се правят добрини. Аз познавам родителите му на детето. Хората се борят в една нелека битка. Значи живота им е... Не знам, аз също съм в подобно състояние, така че мога да кажа, че живота им не е лек. Борят се всеки ден хората и добре е да има повече хора, които да им подават ръка. Няма ограничения за желаещите да се включат в турнира по канадска борба. Могат да участват мъже и жени. Нека подкрепим тази добра кауза, призова Стоянов, който е вице-европейски и вице-световен шампион в категория хора с увреждания горни крайници и е част от националния отбор на България. Благотворителният турнир по канадска борба «Заедно за Неди» ще се проведе на 14 юли от 11 часа в бар Кадифай. Етнофолклорен фестивал събра в Плиска 16 фолклорни състави от различните етнически групи в България. Освен от страната и групи от чужбина се включиха в първото такова мероприятие, организирано от Регионален исторически музей Шумен.
Въпреки че бе обявен като национален фестивал, в Черга се включиха и представители зад граница. Едни от тях бяха ученически клуб Български сърца от село Колевче в Украина. Културната институция е в дългогодишно партньорство с селището, основано от преселници от Шуменско след руско-турската война през 1829 година. Така вече над 180 години жителите му съхраняват българския език, обичаи, фолклор и традиции и ги предават от поколение на поколение. Алина Кислева е на 16 години и от 10 години се занимава с фолклор. Българската, това е моето родното, той има тегли, ми мами. Вече искам да се развивавам в това, което да мога да посещавам различни мероприятия, да попаждам на прародината си, което да показвам на своите односелци и българска култура. А тук ни имаме възможност да ходим по разни забележителности, да разгледваме природата. Природата много е красива, планините, горите, това и хората тук, ети открити, добри, това най-ми се хареса. Сред изявилите се на сцената е и Хюля Шукри. Тя е част от танцовия състав на алуминиевия комбинат в Шумен. Доколко място има фолклора в съвременния свят, то има винаги място. Прекрасно е да се танцува, прекрасно е да пазим нашите традиции. Българският фолклор е уникален по-своему. Ние го правим с огромно удоволствие. Състава участват около 30 души, а репетициите започнали почти на шега. Преди година за новогодишното тържество на фирмата ентусиасти решили да подготвят няколко танца, с които да изненадат колегите. Справихме се добре, според мен. Оттам насетне решихме, че това са танците, с които ние искаме да се занимаваме. И така сформирахме групата, два пъти седмично работим, направихме си наша танцова зала и се занимаваме с голям ентусиазъм. Идеята за организирането на етнофолклорен фестивал дошла след гостуването на изложба на Каракачаните от Сливен. От тогава от Регионалния исторически музей в Шумен искат да представят пред публиката обичаите, танците и песните на всички етноси, които населяват земите ни. Участниците са достатъчно шарени, затова беше и Черга да покажем разнообразието на българския народ въобще. Броят на загиналите в ЖП катастрофата в Турция достигна 24 души, а жертвите на наводненията в Япония вече са над 100. Междувременно спасителите от операцията в Тайланд изведоха още 4 деца на повърхността, а президентът на Румъния беше принуден да отстрани антикорупционният прокурор Лаура Кьовеши. Повече за събитията от света в международната ни хроника. Броят на загиналите в железопътната катастрофа в Западна Турция достигна 24 души, а на ранените 338. Свличане на земна маса е най-вероятната причина за тежкия инцидент в европейската част на страната, съобщиха от Турското министерство на транспорта. Проливните дъждове през последните дни са причинили свличане на земна маса по релсовия път, вследствие на което 6 от 7-те вагона, пътуващи от Капакуле на границата с България към Истанбул, са дерайлирали. От Истанбул и околните селища към мястото на инцидента бяха изпратени над 100 линейки и пожарни екипи. Военни хеликоптери също бяха ангажирани с извозване на пострадалите. До момента няма данни за пострадали български граждани. Над 100 са вече загиналите в резултат на бедствието, предизвикано от проливните дъждове над Япония. По последни данни, броят на жертвите е вече 103 души, а други 56 се смятат за безследно изчезнали. Японските спасителни екипи и части на силите за самоотбрана продължават работата по издирване и оказване помощ на пострадалите. Властите препоръчаха евакуацията на почти 5 милиона души, жители на 19 префектури в западната част на страната на изгряващото слънце. Бедствената ситуация доведе и до сериозни затруднения в транспорта и далекосъобщенията, а крупни заводи и предприятия са принудени да преустановят дейност за неопределен срок. Причината за огромното бедствие в страната на изгряващото слънце е тайфунът Папирун.
Технологичният предприемач Илон Мъск публикува в социалните мрежи видеоклип от изпитанията на мини-подводница, която да помогне за спасяването на 12-те тайландски деца и техният треньор, които са блокирани от близо две седмици в пещера. Подводницата е сглобена от същите материали, от които е построена и ракетата Falcon 9 на компанията SpaceX. Размерът на апарата позволява преминаването през тесните проходи на наводнената пещера, а теглото й позволява да бъде пренасена от двама водолази. Припомняме, че 4 от 12-те момчета, заклещени в наводнена пещера в Северен Тайланд в продължение на повече от две седмици, бяха спасени в неделя, 8 юли, а според вестник Guardian, днес още 4 от тях са били изведени на повърхността. Президентът на Румъния Клаус Йоханис се подписа под указ за отстраняването на главния прокурор за борба с корупцията Лаура Кудрута Кьовеши, информира Reuters. Йоханис беше принуден да се съобрази с решение на Конституционния съд от май. Правосъдният министър на северната ни съседка призова за отстраняването на Кьовеши още през февруари. Той алармира, че тя превишава пълномощията си и вреди на имиджа на страната в чужбина. Молбата му предизвика многохилядни протести. Надзорен съдебен орган в балканската държава предупреди, че искането е безпочвено. Йоханис отхвърли молбата на правосъдния министър, което принуди правителството да сезира съда, за да установи дали решението на държавния глава предизвиква институционален конфликт. Междувременно днес правителството ще обсъжда мерки за отстраняването на държавния глава. Така се разделяме. Още новини ще намерите на сайта ни TVNBG. От мен Ина Виденова и екипа ни спокойна нощ!